септемврийци успяха да победят отборът на Левски и завършиха пред тях в класирането. Много малко остана на Септември да триумфира в елитната група до 16 години, тогава водени от Ясен Даскалов. Отборът завърши втори, след като драмата беше до последния кръг. На първата позиция пък беше тимът на Лудогорец. Традиционните поздрави между двата тима. Срещата трябва да отбележим, че ще започне с минутка-две закъснение. Съдийският жребий беше изтеглен, като през първата част Левски ще напада наляво на вашите екрани, докато отборът на Септември ще стори това надясно. Именно първи с топката ще играят отборът на сините. Много сериозен интерес предизвиква срещата и по трибуните. Сериозни футболни имена от близкото минало също ще наблюдават този бой, но за това след малко, защото съдийският сигнал вече е даден и начало на двоят между Септември и Левски, дербито. Ернан Ангелов. Центриране на Ангелов, овладя с топката и веднага с второто докосване центрира отклонена топка с глава и нанесен изстрел от втора позиция на Андрей Нешев, но в страни от вратата на Септември. Танасев центрира директно, размина с топката играч на Септември. В крайна сметка изстрел обаче бе отправен. Последната атака ще е за Септември. Вутов. Между няколко души Вутов ги преодолява. Ще центрира в наказателното поле. Удар, след това рикошет и топката ще се озове в мрежата на Алекс Здравков. Късмет или не, желание, наречете го както искате, но Септември ще си тръгне с трите точки от тази среща. Виждате и емоцията и радостта, която имаше и в Септември след това попадение. Всичко това бе благодарение на настоятелните действия на този човек, който виждате до страничната линия, Александър Вутов, който държи и тениска в свои ръце. Тениска, с която излязоха футболистите на Септември, която е с ясно послание: с теб сме краси.